Не, Манс, не можеш ли да повториш какво каза? Моля те. Че, лек тихо. Няма да го потресвам. Моля те, кажи го. Що? Кажи го. Защо? Мисля, че не чух правилно. Много е тъпо да се ебеш с гума. Трябва да се ебеш с гума. Значи без гума. Ами, щеше да е много по-яко, ако можеш да се ебеш без гума и да нямаш последствия. Добре. Дай после...